Какво става, хора? Аз съм Клипър БГ, сме на Ники Попов и днес ще играем на Clash Royale. Но ние сме подготвили едно нещо за вас. Слагаме помпи и срещу Giant. Да, и срещу Giant слагаме скелети и така се унищожаваме. Първо трябва, както знаете, да си вземем двете кули. Добре. Добре, така става вече. Сега другата... Ти не успя да допусне с... Рейдж Quit! Виж какво ти правя с кулата. Ще я взема. Не успях. Оп, спамим ли вече, бе? Не, да, ти не само кулата ще ми вземеш. И аз мога сега да спам на два принца. Как да ги спра? Нямам скелет. Ето. Арио. Рейд. Ето ми лагна даже. И на мен също. Що се изхвърли за бе, човек? Каква страшна атака. Много голямото. Ще вземеш кула даже. Някой да може да може. Сега кода с гоблин, айди. И кода... И още 6 елексир. Не, всъщност е 7. Да, ти кога ви спал на 4, бе? Тук що се щупи това? Избухна. Не само ти... Да, моите гърмато е! Как да ги държа живи? Ари. Да, ти колко ги спална, бе? 8 ли са колко? И що моите са 6, а твоите са сравнимо с 8. Я чапа 20 сега. Айди, аз не настигам. Не, ти не се настигам. Още целият мап запълни, още малко е. Елексира, как се пълни? Да, фак. Да, може сега наведнъж всички ще гръмнат. Бе, човек, стига се спамил, е! Стига, човек, аз как там... Ти просто почна да ме нервиш. Дай, виж какво стана, тия скелетчета ми щупиха 3 елексир колектора. Ари, това удобно ли е? Удобно ли е? Да, удобно. Просто се... Почнаха да ми плакат. И моите плакат, ама казвам ли? Ари, направо да започваме с джайантите. Ма аз как ще смогна? Пускай. Стани. Топстонове, такива, хай такива. Взимал съм ти аз. Дай по-бързо елексира. Давай, газ. Може да казвам как се идва. Супер. Мали, помали. Не спира. Ари, почвай, овладяй се, защото тя стана хала ще щупа.
Зап. 5% човек, бързо прави го. Ари, това ще бъде всичко от този клип, надявам се той да е. И хора, съжалявам, че клипа ще бъде толкова кратък, защото нямам проценти на таблета, само 5 са ми, както виждате. И това ще бъде всичко от този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако и така, коментирайте го, споделете се, мрете с канала и чао!